Днес ще си говорим за нещо, което може драстично, ама наистина драстично, да ускори всеки код. Особено когато времето е, от решаващо значение. Става дума за една супер техника, наречена масив с префиксни суми. Ако се занимавате с програмиране, особено състезателно, този екран сигурно е до болка познат. Усещането, когато знаеш, че логиката ти е вярна, но кодът просто не е достатъчно бърз. И знаете ли кое е интересното? В повечето случаи проблемът не е в някакъв супер сложен алгоритъм. Не. Виновникът е повтарящата се работа. Буквално караме компютъра да върти в кръг и да смята едно и също нещо отново и отново и отново. Добре, хайде да видим какъв точно е проблемът. Всичко се корени в повторящите се изчисления на диапазони. Да си представим стандартния подход, така нареченият метод на грубата сила. Простичък е, но ужасно неефективен. Искаме сумата от елементи, да кажем между индекс 100 и 200. Добре, минаваме през всички тях и ги събираме. Ако след това ни трябва сумата от 101 до 201? Пак правим почти същото изчисление. Представете си хиляди такива заявки. Времето просто се трупа и трупа. И точно тук на сцената излиза нашето елегантно решение. Запознайте се с масивът с префиксни суми, понякога наричан и масив с кумулативни суми. Идеята зад него е гениално проста. Вместо да смятаме наново всеки път, правим една предварителна подготовка. Създаваме си нов масив, в който на всяка позиция пазим, така да се каже, текущата сметка, т.е. сумата на всички елементи от оригиналния масив до този момент. А как го изграждаме? Супер лесно е. Правим само едно минаване през оригиналния масив. Първият елемент си е същият. След това всеки следващ елемент в новия ни префиксен масив е просто сбор от предишния префиксен елемент плюс текущият елемент от стария масив. Това е една малка инвестиция на време в началото, която се изплаща, изплаща се многократно. И ето тук идва истинската магия. Тази малка подготовка в началото отключва една истинска суперсила. Преминаваме от бавно, мъчително пълзене към мигновени отговори. Хайде да сравним скоростта. По стария, бавен начин, всяка заявка има сложност O от N, т.е. скоростта зависи от размера на диапазона. С префиксните суми обаче, след като сме си направили подготовката, всяка една заявка, става за константно време. O от 1. Буквално мигновенно. Няма значение дали диапазонът е от 2 елемента или от 2 милиона. Само за да добием представа за мащаба, говорим за нещо, което може да е милиони пъти по-бързо. Буквално. Това е разликата между програма, която се проваля с Time Limit Exceeded и програма, която дава отговор штрак на момента. Всичко това се дължи на един много прост, но изключително мощен принцип – силата на предварителното изчисление. Свършваме работата веднъж, за да можем после да отговаряме на всякакви въпроси мигновенно. И как става цялата работа? С тази гениална формула. За да намерим сумата в който и да е диапазон, да кажем от индекс I до J, вече нямаме нужда от цикли. Не! Просто взимаме префиксната сума до края на диапазона и от нея изваждаме префиксната сума до елемента точно преди началото на нашия диапазон. И това е. Едно единствено изваждане замества потенциално хиляди събирания. Гениално, нали? Но почакайте! Това не е всичко. Силата на тази идея се простира далеч отвъд простите суми. Това е цяло семейство от суперполезни техники. Помислете за тази логика като за швейцарско ножче. Можем да я разширим в 2 измерения, за да смятаме светкавично суми в правоъгълници от данни, например в изображения. Можем да заменим събирането с побитовата операция XOR за решаване на съвсем друг клас задачи. Можем да я адаптираме и за модулна аритметика при циклични проблеми. Основният принцип си остава същият, просто е невероятно гъвкав. Добре, всичко това звучи супер на теория. Но къде всъщност се прилагат тези неща в реалния свят? Отговорът е почти навсякъде. При обработката на изображения, за да се изчисли бързо средната яркост в някаква област. В анализа на данни, за да се следят кумулативни метрики, като да речем продажбите до днес.
И разбира се, това е просто задължителен инструмент в арсенала на всеки състезателен програмист, а също и основен градивен елемент за по-сложни неща като динамичното програмиране. И стигаме до, може би, най-важния въпрос. Как да се научим да разпознаваме, кога е точният момент да извадим този мощен инструмент от нашия програмистски инструментариум? Трябва да се оглеждаме за няколко ключови сигнала. Първо, ако условието на задачата крещи множество заявки за суми на различни диапазони, това е червена лампа. Второ, ако трябва да се проверяват свойства на страшно много подмасиви. Трето, ако ограниченията на входните данни са големи, например над 100 000, и знаем, че простото решение ще даде Time Limit Exceeded. Това са моментите, в които префиксните суми буквално блестят. И така, за финал, един въпрос за размисъл. Следващият път, когато се сблъскате с код, който е бавен, спрете за момент и се запитайте. Чакай малко, дали тук не върша една и съща работа отново и отново? Силата на предварителното изчисление е много по-голяма от простите суми. Въпросът е, къде още може да се приложи?